дошли в света на иновациите. Предстои да видите инженерните решения, които промениха изцяло земеделието. Започва Вариант В. Влезте в крак с динамиката на бизнеса. Мулчер за овощни градини и лузия с работна широчина 2 метра и 50 см. Какво е характерно за него след малко във Вариант В? Скътана в централна северна България се намира кооперацията, в която ви водим. В стопанския двор ни посреща миризмата на цъфнали овощни дръвчета. Букет от аромати, а сред тях своето място са намерили тракторите Маси и Фергюсън. Обработваме 33 000 декара земя, от които 15 000 декара са есеници, другото е царевица и слънчоглед. Малко соя, малко грах. Впечатляващи тук са не културите, които отглежда Кирил Бръмчийски, а машините, с които ги обработва. Това беше и причината да посетим неговото стопанство. Първата ни среща с земеделския производител беше във Вършец, а историята му остави трайна следа в нашето съзнание. Нашата история с Масей Фергюсън започва от 1997 година, когато закупихме първия комбайн, 1998 закупихме първия трактор и от тогава до сега сме с цяло на Масей Фергюсън и всички постижения и печалби, и резултати, които сме получавали в годините, което все повече напредваме, това е в процеса с работата с Масей Фергюсън. След като ви припомнихме неговата история, нека се върнем в земеделското му царство. 20 години след направените инвестиции той е доволен. Не можем да не го попитаме как се развиват културите в началото на активния селскостопански сезон. Така като наблюдавам, есениците за в момента са в прекрасно състояние, много добре развити. Като пролетници не може нищо още да се каже. Получи се едно засушаване, което ни накара да влизаме по-дълбока сидба да правиме на пролетниците. Но мисля, че природата, край на краищата, винаги е благосклонна към нас. За рекордно бързо време земеделският производител е засял 13 000 декара пшеница и 2000 декара ечемик. Това е и поводът разговорът ни да продължи шеговито. Това е и като неудобство, че бързо свършваме работа и после няма какво да правиме. Сега за 5 дена насадихме 9000 декара слънчоглед. 5-6 дена насадихме 9000 декара слънчоглед, което това никога не можехме да си го позволим и представим, че ще се случват нещата. Сред ежедневните грижи в кооперацията са и споровете за отъпването на почвата. Причината – черноземът се обработва трудно както при сухи, така и при влажни условия. При второто култивиране сме поставили втори гуми на тракторите за по-добра обработка на почвата и да не я притъпваме много. Иначе си работиме на стандартното оран култивиране, не правиме продълбочаване. Нашата почва тук в Кнежа е много трудна за обработка. Маси Фергюсън се състезава с часовника и метеорологичните условия. Минава през терени, където другите не смеят да стъпят. Машините се представят на нашето поле прекрасно. Отзивите от операторите, от трактористите е много добро. Визията на тракторите ни харесва, снабдени с климатици, с всички екстри, които може един земеделец да използва в сегашно време. Иновативен и мощен, с вградена навигация, Маси Фергюсън е в полза на земеделието. За Оран, Кирил Бръмчийски използва по-високия клас на бранда с мощност 300 конски сили, за сеитба предпочита по-малките трактори. След модернизацията в стопанството се усеща осезаема разлика. Значи ние старата техника я ползваме и сега, да речем, по време на правене на силажната яма и тогава разбират момчетата за какво става на въпрос. 50% от механизаторите са минали през тези машини и трудно се връща назад нещата. Просто изпитват удоволствие сега при работа, докато некога и пушек, и топлина, и всичко беше вътре в кабините. В момента сме в процес на купуване на машина 300 коня, която до края на юни трябва да бъде доставена. Пролетта купихме две машини по 110 коня, които ги ползваме в момента за сеялки, окопаване, торене.
С експлоатацията на машините идва и нуждата от поддръжка. Мисля, че фирма Varex е точната фирма, с която работиме и добре се представят, защото се отзовават на момента при всяка една авария. Не може машина без авария. Още повече всичко е с компютри, всичко е с датчици, електроника, която сега с това изискване с Adbuto, което работиме и там има проблеми. Но всичко това в процес на работа се отстранява и сме доволни от самото обслужване на фирмата. Самите момчета, които идват, са млади, нахъсани, добре така мотивирани, така ги виждаме ние и се представят много добре като технически грамотни хора, на които и за бъдеще ще разчитаме. Време е да тръгваме. На раздяла Кирил Бръмчийски ни споделя, че не би заменил Маси Фергюсън. Червени лъскави машини и мирис на овошки, това ни посрещна, това остава и след нас. Какви са технологиите при селскостопанската техника и каква е ролята им в глобален мащаб, очаквайте в рубриката Събития. И още, новите хедери за царевица на Massey Ferguson Corn Flow подобряват гъвкавостта на комбайна. Колесни и гуменоверижни трактори, самоходни прескачки и комбайни. Показвахме ви всичко това с цел ефективност в земеделието. И в този епизод продължаваме да ви запознаваме с практичните и ефективни селскостопански машини. Това е CPM, италиански бранд с 70 годишна история при почистващата земеделска техника. Тук фермерът може да намери всичко необходимо, като започнем с мулчери, минем през каменотрушачи и надробители и стигнем до косачки за овощни градини. За разлика от другите фирми, които между другото произвеждат и мулчери, тази фирма се е специализирала само в производство на такива машини, което така доказва за качеството на машините и за тяхната здравина, надежност и популярност. Известността на фирмата е неоспорима, популярна е дори и на пазарите в Австралия, Нова Зеландия и Съединените щати. Ето и кои са най-продаваните им машини на територията на България. Популярни са различни видове мулчери, стандартни, горски надробители, мултифункционални надробители за камъни, машини за овощни градини, косачки, машини с изнасяща секция. Представяме ви мулчер за овощни градини и лузя. Той е с работна широчина 2,50, като на себе си има монтирана отклоняваща секция, култиваторна глава, която култивира около дръвчетата, като при допир в дръвче се отклонява посредством хидравлична система и заобикаля ствола на дървото. Същата машина може да бъде окомплектована пак с отклоняваща секция, като вместо култиваторна глава това да бъде косачка, която да окосява растителността около дръвчето. Всеки един детайл в машината е изпипан до съвършенство. Хидравличното странично изместване на мулчера от уста достига до 75 см. Диаметърът на култиваторната глава е 50 см. При предаването присъства наш екип, който на място в базата на клиента проверява отново настройките, навесването към трактор и функционалността на всяка една машина. Мулчерите за овощни градини и лузя са предназначени за трактори с мощност от 20 до 95 конски сили. Идеални са за раздробяване на растения с дебелина на ствола от 3 до 7 см. Студенти и водещи аграрни компании за ролята на иновациите при изхранването на нарастващото световно население. Подробностите по-късно в предаването. Намираме се в сърцето на Добруджа. Пътувайки с житницата на България, няма да намерим пустеещо поле. Тук, на фона на мащабните обработваеми площи като малки фигурки, една до друга са наредени куп земеделски машини. Сервизното им обслужване на всяка една от тях е от изключителна важност. В момента е края на месеца, като някои от колегите даже и в момента си изготвят месечния отчет, какво са свършили, командировъчни,
съответно вадят и части, които трябва да бъдат налични, а ги няма за поръчка. Сервизното обслужване може би е най-важното в тази сфера, защото една машина, когато стои на двора, тя не се чупи, а когато е на полето. И тук е нашия момент да отреагираме, когато има някакъв проблем. Надникваме зад стените на базата на Варекс в Добрич. Блясък и изящество строи от шоурума. Там своето място са намерили френските трактори Massey Ferguson 5700 и най-търсеният на пазара трактор от серията MF7700, който е с номинална мощност 260 конски сили. В последно време се обръщам много внимание върху дизайна и ергономията на тракторите. Massey Ferguson традиционно обръщат изключително внимание от създаването на марката, от първите трактори се обръща изключително внимание на ергономията, на удобната експлоатация работа, така че оператора да може с малко движение да извършва максимално функции, да му е удобно да работи, да не се изморява, с цел да бъде максимално продуктивен през целия работен ден. Сътрудничеството между Massey Ferguson и АККО е изцяло насочено към модернизиране на земеделието и улесняване процеса на обработка на почвата. Те са първите, които внедряват SCR технологията, AdBlue, известната технология в предвигателите, която е изключително ефективна, няма DPF филтри, които имат нужда от регенерация. И още един любопитен факт. Massey Ferguson е първият производител, който разработва триточковата навесна система. Иновациите, които разработват всъщност са пътеводната светлина за много други брандове, които вървят след тях. Те са иновативни трактори и при тях винаги могат да се видят технологии, които в общия случай излизат масово на пазара с няколко години закъснение при останалите брандове. Успешно земеделие се прави само с иновации. И финансовите средства, разбира се, не са без значение. Затова от Варекс изработват специални лизингови схеми. Условията за продажба бяха и са, нали, финансирани само на ДДС-то първоначално и 5-месечен гратисен период до започване на плащането на вноските по главницата. Също така в момента тече една кампания за пакетни покупки на трактори Massey Ferguson с инвентар, които са пак разработени съвместно с партньорите ни от АККО и Deutsche Leasing България. Като условията са наистина много добри, там лихвата е 0,99 за 5 годишен период. Massey Ferguson продължава да изненадва земеделските производители. Брандът излиза на пазара с нова гама хедери MF Cornflow за Царевица. Проектиран специално за използване с комбайни MF Activa, MF Activa S, MF Beta, MF Centaura и MF Delta, хедерите Cornflow осигуряват висок капацитет за по-бързо прибиране на реколтата и изключителна производителност. Режещата глава ще може да бъде оборудвана в няколко конфигурации, с 6 или 8 ролки с разстояние между ролките 70 или 75 см, с твърдо или сгъваемо рамо. Това са иновациите, представени за пръв път тук на изложбата СИМА. Новаторската система за окачване на хедера, изработена от технополимер, е лека и непромокаема. Съвременният материал и дизайн стимулират гладкото прибиране на реколтата дори при най-трудните условия. Предпазителят на хедера намалява увреждането на културите и удължава срока на експлоатацията му. Както знаете, комбайните са много важна част от продуктовата гама на Massey Ferguson и на тази годишната изложба СИМА представяме новата вършачка за Царевица. До сега не сме предлагали това оборудване като директен производител. Много надежден продукт, лесен за употреба, перфектното допълнение за един Massey Ferguson комбайн. Стандартното хидравлично регулиране позволява на операторите бързо да променят настройките за позициониране на платформата от кабината. Добавянето на опцията за сечка, която се задвижва от предавателната кутия, също носи ползи след себе си. Остриетата нарязват ствола по тъгъл и раздробяват стъблата, което спомага за по-бързо разграждане на растителния остатък в почвата. Career when I started.
Представете си, преди 30 години, когато започнах кариерата си в Massey Ferguson, нямаше интернет. Видях последващата революция в маркетинга. Следващата стъпка е пълна дигитализация на всички процеси, свързани с производството на земеделска техника. Мястото е Русе, а мероприятието – лекция на тема технологии при селскостопанската техника и ролята им за осигуряването на системното изхранване на растящото световно население. Главните герои са възпитаниците на Русенския университет Ангел Кънчев, фирма Варекс и Кембъл Скотт, маркетинг директор на Massey Ferguson. Самият регион на Русе е изключително ключов по отношение на земеделието в България. И не само, тъй като това е връзката между България и Румъния. От една страна, това е една своеобразна стратегическа точка към държави, които са извън Европейския съюз в посока Турция. Изборът на място за лекцията беше съвсем естествен. Земеделието и иновациите несъмнено са две неразривно свързани части. Логично тук идва и въпросът, който живо ни интересува. Коя е най-предпочитаната техника сред фермерите? Това е високопроизводителна техника, която има минимум необходимост от следпродажбени услуги и сервис и която може да бъде договорена на възможно най-ниските цени. Това, за съжаление, на практика трудно се получава. Високите технологии имат съответната цена. Но в крайна сметка това, което е важно, е производителността, за която плащат в крайна сметка нашите клиенти и фермерите в България. Има една интересна тенденция в Европа – забавното преминаване на земеделския бизнес от една генерация към друга. Това е нормален процес. Старото поколение се оттегля и дава път на новото. Ние, заедно с нашия партньор Варекс, сме много заинтригувани от работата си с новата генерация фермери. Характерното за тях е, че повече са ориентирани към бизнес страната на сектора, отколкото към чисто земеделската изнасоченост. Това означава, че те проявяват значителен интерес към новите технологии. Варекс умело успява да балансира, що се отнася до цена-качество. Именно това я извежда на едно от челните места сред доставчиците на надежна земеделска техника. Рецептата за това е лесна. Ето я и нея. С имиджа на хората, които предлагат машините и ги обслужват, и с реномето на самите марки. Време е да обърнем поглед към бъдещето на земеделието. С какво то ще ни изненада? Най-големите промени ще дойдат от развитието на информационните технологии. Това, което от днес го има, може би след 10 години няма да бъде. Вие от самата лекция чухте, че говорим за тракторист, който управлява примерно две машини. Така че наистина развитието на информационните технологии, на интелигентните машини, на интелигентните решения е онова, което ще бележи следващото развитие на технологиите в земеделието. Без да има човек в кабината да се управлява трактора. Това е най-новото, което чух и е доста добре от една страна, от друга не. Студентите, макар и все още млади и неопитни, вече имат своите мечти, знаят какво биха подобрили в машините, ако конструират земеделска техника. Целта – улесняване работния процес на полето. Бих подобрил, например, комфорта в кабината, окачването на машината, по-да е комфортно, не като изморително за тракториста, например. А сега ви оставяме вие да помечтаете как бихте искали да се развие земеделието. Следващия епизод на Вариант 2 очаквайте новостите, представени на най-мащабното изложение за земеделска техника в България – Бата Агро. И още, кой бранд грабна международното отличие – машина на годината в категория «Трактори от среден клас».